Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, аз гласувах за доклада, защото Тунис е не само родината на арабската пролет, но и единствената арабска държава, в която демокрацията успешно се консолидира. Днес Тунис е демократична държава, чиято конституция гарантира върховенството на закона и защитава основните права и свободи на гражданите. Основен белег за успешната демократизация на страната е наличието на добре развито и стабилно гражданско общество. Въпреки постигнатия прогрес, днес страната е изправена пред трудна социална и икономическа ситуация. А нестабилността в региона и опасността от терористични атаки влияят негативно върху туризма и крехката тунизийска икономика. Ето защо е необходимо Европейският съюз да работи за повишаване на капацитета на Тунис по отношение на неговата стабилност, демокрация, доброто управление, борбата с корупцията и икономическото развитие. Не на последно място, необходимо е да задълбочим нашето сътрудничество в борбата с тероризма, защото това е общо предизвикателство, както за Тунис, така и за Европа. И в същото време да създадем обща стратегия за съвместни програми за дерадикализиране като най-добра превенция срещу тероризма. Благодаря.